Храненето и къпането на животните от посетителите на зоопарка ще става през почивните дни. Те ще имат шанса да се запознаят отблизо с маймуните, хищните котки, видрите и хипопотама, като междувременно научават интересни факти, свързани с навиците им. Освен храненето на животните, посетителите, които желаят, ще могат да се включат в къпането на слоницата Артаида. Храненето се превръща в една малка демонстрация тип игра, която привлича много внимание. Имаме такива интересни видове, които са спасени от различни житейски ситуации и са попаднали при нас. И въобще смятаме, че събота и неделя, когато има най-много хора в зоопарка, храненето от едно обикновено хранене може да се превърне в нещо, което да създава емоция, защото, знаете, зоологическите градини не са места, където се гледат само животни. Те си образователни центрове, в които ние трябва да възпитаваме грижа и обич към животните и въобще към цялостно възпитание по отношение опазване на природата и животните. Хората, които се грижат за животните, споделят, че посетителите често търсят близост с обитателите и затова им дават от своята храна, а тя може да се окаже много вредна за тях. Така, например, преди години е имало случай на маймуна с диабет, а причината – сладкиши, които са й давали гостите на зоопарка. За маймуните е вредна консумацията на захар, защото те не могат да я обработват. Да, една от целите наистина е посетителите да разберат защо не трябва да бъдат хранени животните. Първо да разберат, разбира се, че животните в зоопарка не са гладни, това е най-важното. Те наистина не са гладни, те се хранят богато, разнообразно, получават всичко, което им е нужно. Така че не е нужно да помагат в това отношение посетителите. Наистина не е нужно. Имаме си осиновителска програма. Ако някой желае да се включи в нея, това е нещо съвсем различно вече. Другото, което е, че посетителите нямат представа наистина какво е полезно за това животно и доста хаотично се хвърлят, освен откровено вредните храни, дори храни, които смятат, че са полезни, те де-факто не са. От столичната община споделят, че за зоопарка са предвидени и други инициативи, които ще бъдат пускани поетапно. Виждате, че зоопарка в момента се развива по начин, по който той се отваря към гражданите все повече и повече. В събота се организират подобен тип хранения, каквито видяхте по-настоящем. Хората на място могат да получат информация, както и през интернет, какво предстои. Всички желаящи да се включат в грижите за животните от зоологическата градина могат да го направят в събота, а на сайта на зоопарка ще намерят информация в колко часа кои животни ще бъдат хранени.